Молим за коментар за случващото се с мобилизацията в Русия. Застрашена ли е по някакъв начин България и НАТО? И каква ще е позицията на България за референдумите, които се провеждат в 4 области, ако не бъркаме, в Украина? Макар че въпросът не е по темите, които коментирах, но представлява интерес за българското общество. Това, което е коментирано по отношение на провеждането на мобилизация в Русия, естествено, че води до едно ожесточаване на конфликта и трудно да бъде предсказан край на този конфликт. Риск за националната сигурност на България има, но пряка заплаха няма. България е член на НАТО и в системата колективна отбрана ние добре се вписваме с член 5. Това гарантира националната ни сигурност. По отношение на въпроса за позицията на България, мисля, че е редно да питате Министерството на външните работи. Те са авторизирани и те би следвало да ви кажат. Министър Стоянова, Нина Неткова, BTV, може ли по-ясно да кажете какво означава има риск за националната ни сигурност? Всеки един конфликт, който е замразен, тлещ или горещ конфликт, какъвто е в Украина, е риск за националната сигурност. Всеки един конфликт. А като се започне с потока от бежанци, с използването на икономически средства, това води до, по един или друг начин, до влияние на националната ни сигурност. Ние го усещаме сами, виждаме какво става с цените. Днес на Министерски съвет приехме 3 важни документа, свързани с Министерството на отбраната. Първият документ е решение за безвъзмездно предоставяне на хуманитарна помощ на Украина. С това решение на Украина се предоставят 350 медицински пакета, комплекта, които осигуряват медицинското обслужване на 35 000 граждани. Дарението се осъществява в отговор на получено искане от украинската страна. Вторият документ, който е от изключителна важност за Министерството на отбраната, е приемането на програма за приоритетни инвестиционни разходи на Министерството на отбраната. Програмата с приоритетни инвестиционни разходи на Министерството на отбраната е разработена на основание член 16, точка 7а от Закона за отбраната и въоръжените сили. В самата програма влизат 13 проекта, като тези 13 проекта покриват само една част от необходимите способности. При прегледа на отбраната, който беше направен 2019-2020 година, са дефинирани 188 способности, които трябва да има българската армия. Отчитайки обаче положението в страната, икономическото състояние, финансовото, ние сме се спрели и сме акцентирали само върху 13 от тези способности. Сумата, която покрива прогноза, естествено, тези способности е 6,6 милиарда. По отношение на националната сигурност, считам, че е вредно да се пестят пари. Българската армия е подценявана повече от 30 години. Технологично ние изоставаме значително от нашите съюзници. Съвременната геополитическа среда изисква от нас да помислим в посока модернизация на българската армия. Армията е необходима и важна и вие го видяхте в Карловско. С наличните техники, които имаме, успяхме да постигнем това, което и вие отчетохте като постижение на не само естествено на българската армия, а на всички държавни институции. Тоест, че държавата е на място и се справяме с проблемите. Следващия важен документ, който беше пред, това е проекта за инвестиционен разход за придобиване на 8 броя самолети F-16 блок 70, като сумата, която е по трите договора е 1 296 412 185 000 долара. Това са цени без ДДС. Изключително е важно придобиването на нова техника за българските ВВС в контекста на това с какво разполагаме. Разполагаме с стара съветска техника, която не можем да поддържаме поради възникналите проблеми във връзка с конфликта в Украина. Необходима е подмяната, необходимо е да бъде организирана пълноценно една ескадрила, като в този пакет, в този проект на инвестиционен разход са включени вече и способности за нанасяне на удари въздух-повърхност, въздух-въздух, т.е. ние ще имаме една пълноценна ескадрила от 16 самолета.
Очакванията са, че самолетите ще пристигнат 2027. Поне така е заявено от американската страна в документ, изпратен до Министерството на отбраната.